част, може би 6-та, само в тези градини. Гледайки хората, помните, имате и други приложения, като това да минеш, докато помпи и полива в друга посока, да се намокаш ръката и да се разхладиш. И така. Гледайки тая статия от Лоба Романа, съм склонен да си потвърдя, че това, което определено си мисля е за историята за създаването на Рим, за Ромул и Рем, които са сукали от вълчица. Естествено, как могат двама души да направят толкова страхотен град като Рим? Причината е една много съществена, защото млякото някога е било мляко. Чакайте да внимавам да не се много къпят тия пръскачки, защото варе като пич между тях. Като си говорихме за Ромул и Рем, как двама души, случайки от вълчица, могат да създадат град като Рим. Естествено, че могат, защото тогава е нямало класическите български или европейски мандри, чието производство е пълно изключително с палмови мазнини и сухо мляко. Тук определено може да твърдим, че качеството е на ниво. Тук преминах леко нелегално, дано не са ме видели, дано не ме разпъни инквизицията. Ай-яй-яй. Човек ще рече, че си е топличко. Да си е топличко. Тук в този край не виждам някакви свръх специфични така забележителни растителни елементи, които да впечатлят толкова много, че да си кажеш вау. Но най-вероятно за някой ботаник, класик, можем да твърдим, че са не просто красота, а са злато. Добре, вървя по чакъл, вървя после по... Тоест това не е чакъл, по-скоро е клей. Да. Ето, че в този край имало какво да се види. Езерце с водни лилии. Това определено е разкоша на тази градина. Колкото и да твърдим, че другите места са уникални, определено това тук впечатлява.